Здравейте на всички! Казвам се Валентина Тарейн, ученичка на 17 години от град София. През свободното си време обичам да се занимавам с уличен фитнес, да слушам музика, да се разтягам и да танцувам. С уличен фитнес се занимавам 2 години, като през 2015 спечелих 3 първи места в България. И искам да кажа, че съм доста по-различна като характер и стил от останалите момичета, занимаващи се с този спорт. Чувството да бъда от екипа на Титан е страхотно и много вълнуващо. Срещнах много нови приятели, за което се радвам изключително. Не се чувствам просто част от екип, чувствам се част от едно много голямо семейство.